Здравейте! Вие гледате последни новини по Баца ТВ. Аз съм вече вашия нов водещ, тъй като другия няма да говорим сега за него. Искам да ви кажа нещо. Днес сме на шопинг терапия. Шопинг терапия, разбирате ли ме? Така, първо ще обиколим всичките молове, но ще започнем с един много добър мол, в който няма кино, но има уникални дрехи. Това е Сердика. Ще се видим по-късно. Ще правим адските стайлинг мании. Това е за сега. И ето, вече сме на път за мол Сердика в автобус 11. Ще се видим там, но преди това вече пътуваме 15 минути. Борбата е безмилостно жестока, но ние сме силни и ще се справим. Очаквайте ни там. И ето, след дълго пътуване, час и 10 минути в този любим мой автобус 11, който го бях забравил, се намираме пред мол Сердика. Тук започва нашето пътешествие. Сега ще търсим тънки, обувки, ризи. Има време да ви кажа, но ще стане супер. Заповядайте. Welcome! Аз съм наблязал 3 от моите фаворити за магазини. Това са на първо място Zara, след това Pull&Bear и Bershka. Жалост, моделите бяха хубави, обаче нямаше точния размер. Но нищо, имаме още много за разглеждане, така че хайде! О да, тези дъки изглеждат добре. Може би това ще е първи артикул. И ето, вече добихме с първи артикул към нашата колекция. Това са ето тези дънки. И фирмата и марката е Pull&Bear, което значи може би дръпни мечката за опашката. Сега ще вземем останалите артикули, които сме ги набелязали. Мисля, че това са риска и едни много добри спортни елегантни кецове. С мен. Насам. Там. И ето вече запазарихме, изморени сме. Третия магазин, който беше, това беше моят също така любим магазин, Zara. Ето, може да видите, купих си обувки, колебаях се също за един панталон, но по-нататък, вижте за какво става въпрос. Добра обувчица е, все пак спорт елегантен стил бебе, нали така? Какво да ви кажа, животът е хубав, защото е красив, както каза един мой колега. Това е за сега. Очаквайте скоро и втори епизод, но може да има и продължение от този. Бонус за вас, приятели! И ето, вече няколко часа по-късно свърши нашето мега яко пазаруване. Ще ви кажа само едно, че не стигна времето само за един мол, защото просто много се забавихме, имаше супер много яки модели.
шопинг, както се казва шопинг терапия по-точно, ние приключихме. Ето може да видите какво сме хапнали. Бяхме на китайски ресторант. Денят беше много ползотворен и се гордеем с това. Аз съм като кралицата, бруталската кралица, която говори. която говори на вие, разбирате ли? Затова се говоря в научно число. Така че по-късно ще ви покажем и артикулите, които взехме от моите любими магазини и ще ви покажем някои добри съвети за тях. И ето ни и в последната част от първи епизод на Batsy TV. Намираме се в Magic 10 Spray Studio. Какво беше? Ти си! Здравейте на всички от Batsy TV. Аз съм Гери. Добре дошли в нашето скромно студио, което правим хората красиви, слаби, с едно нещо, което се нарича спрей процедура. Включаем себе си, нали? Правим хората с тен, който по принцип, който се намира в Дубай, няма нужда, но тук в България покрай това мрачно време няма как да стане, заради това използваме спрей тен процедурата. И случайно двама мои любими приятели дойдоха и ми показаха нещо, което е много интересно на всички зрители на Batsy TV и нека бих се включа в този момент. Надявам пробваме изненада. Нека приключваме нашето пътешествие. Освен сега покажем какви артикули сме взели, обиколихме всички молове и най-вече спряхме на магазините Бершка, Pull&Bear и Zara. Кавички, моя любим магазин. Вижте ги добре. Може да сложиш на дивана, така по-добре ще се вижда ден. Добре. Да. Опа. Цената скри. Да. Изчистено моделче, регулър се водят, т.е. прави. С какво могат да се съчетаят? Те могат да се съчетаят с кец, може да е бял, може да е сив, по-неутрален цвят, може също да е черен. Много добре ще заспи. Има и долу. Много добре ще застане, особено ако е хай. Дори да е с такава обувка, пак добре ще стои и с какъв колан може да сложи. Какъв колан ли? Може да сложи черен с голяма катарама, също може и червен. Може и да бъде и оранжев. И оранжев, да. Тези, които са от естествената кожа с голямата катарама. Чухте какво каза нашата любима колежка. Да. След това, от Бершката ще не харесваме, не отиваме към, както казах, моя любим магазин. Имаме една риска, която е Taylor Fit, което ще значи права, не е сталена. И кадифе, много е добра ризата. Ето, може да видите отблизо. Копчета също много добри. Не точно кадифе. Нещо такова е, да. Да. Ами хубаво е на такъв панталон да не се слага такава неутрална риза, защото така става неутрален човек. Да, А по принцип е хубаво на такъв си панталон да контрастира нещо, както и към тази риза. Може да се прибави нещо по-ярко, като аксесуар или някакво тъмно синьо сако с ярко син маншет, който стои добре на тази сива риза. Което е тези обувки. Обувки. Много хубави обувки, много ми харесва модела. Адски, екстравагантни и готини обувки. Да. Аз съм много за. Другия път ще направим нещо и за дамите, които гледат Batsy TV. Всичко хубаво, чао! See you до скоро! Останете с нас!